13 май. Пътуваме от летището в Рим към Авелино, градът, в който ще бъде нашият хотел. По пътя спираме до бенедиктинският манастир Монте Касино. Той е разположен на хълма Монте Касино. Подножието на хълма е градчето Касино. Над градчето има запазена стара крепост. Бенедиктинският манастир е един от най-старите и големи манастири в Европа. Тук около 530 година Бенедикт Норийски основал най-старият католически монашески орден. Манастирът няколко пъти е бил разрушаван и възстановяван. Отново напълно е бил разрушен през 1944 година, като тук се е водило голямо сражение между немците и съюзническите сили. След войната е възстановен по старинни чертежи. Статуя на свети Бенедикт. Към катедралата води една голяма стълба. В началото на стълбата долу, отдясно има скулптурно изображение на свети Бенедикт, а от другата страна скулптура на неговата сестра Светая Схоластика. Влизаме в катедралата. Олтарът. Органът. На фреската е изобразен свети Бенедикт в окръжение на монаси и епископи. В вътрешният двор на манастира. На папи, кардинали, крале от Неаполитанското кралство. Това е от времето, когато земетресението разрушава 1348 година, разрушава манастира. Бенедикт тук е живял до края на живота си. Тази бронзова статуя показва, според легендата, последните минути на светеца, когато след причастие, поддържан от монаси, Бенедикт става, повдигнал ръце към небето. В Авелино сме, нашият хотел де ла Виле. Четиринайсти май. Пътуване към Неапол. Неапол е третият по големина град в Италия след Рим и Милано. Наближаваме града. В далечината се вижда стадионът Марадона. Стадионът. Неаполитанският залив. Замъкът на яйцето. Кастел дел Ово.
масивна и внушителна средновековна крепост, врязваща се в морето. Историята разказва как преди десетилетия романският поет Вергилий, който бил прочут с магическите си умения, положил в основите на Кастел Делово магическо яйце. Вярвало се, че докато яйцето лежи там, Неапол ще се радва на благоденствие. Счупили се, чакат го бедствия. Днес портите на Кастел Делово са широко отворени за посетители. Периодично в залите на замъка се правят изложби или се изнасят концерти. Замъкът Нуово. Новият замък. Средновековен крепостен замък. Това е един от символите на града. Тук са короновани няколко кралски особи и един папа. Това е било резиденцията на кралете в Неапол. Тук се премества и централната власт след Кастел дел Ово. Между двете кули на входа е съоръжена триумфалната арка. Построена е по заповед на Алфонс V. Украсена е с барелефи и скулптури, изобразяващи триумфалното влизане на краля в Неапол. Днес тук е музей и седалище на Неаполитанското дружество по история на родината. Пияца дел Плебисшито. Главният площад на Неапол. Името на площада идва от референдума плебисцита през 1860 година, след който Неапол се включва към Обединеното кралство на Италия под управлението на династията на Савоите. Насреща е храмът Сан Франческо ди Паола. Дворецът на префектурата. Кралският дворец. Храмът Сан Франческо ди Паола. Кралският дворец. Строителството на сградата започва през 1600 година и достига окончателния си вид през 1858 година. През 1919 година Виктор Емануил III отстъпва сградата на държавата. Днес дворецът отваря врати за обществеността, като кралските апартаменти са превърнати в музей, а богатата библиотека в национална библиотека. В нище отпред на фасадата са поставени статуите на известните владетели на Неапол. Накрая вдясно е статуята на крал Виктор Емануил III Савойски, бащата на царица Йоанна или дядото на Симеон Сакскобургготски. В центъра на площада има две конни статуи на Фердинанд I и Карл III. Галерия Умберто I.
Това е един голям търговски комплекс, построен в 19 век и представлява истински архитектурен шедьовър. Наименована е на вторият крал на Италия Умберто I, управлявал по това време. Вътре в галерията има 4 сгради, структурирани на 5 етажа, от които първите два се използват изключително за търговска дейност. Предимно магазини за мода и дрехи, ресторанти, кафенета и заведения за бързо хранене, докато горните 3 етажа са предназначени за офиси, някои частни домове и хотели. На пода под купола има вградени мозайки с 12 знаци на зодиака. На купола, украсен с полукръгли прозорци, се вижда Давидовата звезда. Причината за нейното присъствие се дължи на факта, че галерия Умберто I е историческото седалище на неаполитанското масонство. Главната търговска улица Толедо. Оперният театър Сан Карло, един от известните и престижни в света оперни театри. Морската гара. Фонтанът на Нептун. Зад него е кметството на Неапол. На много места по улиците и балконите знамената и плакатите на футболният отбор Наполи, станал шампион на страната. Плантация за миди.